Прото, нека Божието присъствие и благодат бъде върху всеки един от нас тази сутрин, за да е само да слушаме, но най-вече да участваме. Участваме в общото поклонение, в Господната трапеза, в молитвите, в търсене на Божията воля. В 15-та глава на книгата Откровение ние четем едни бележити думи, една величествена сцена на поклонение, която виждаме в небето. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън, и тези, които бяха победили звяра и образа му и числото на името му, стояха при стъкленото море, като държаха Божии арфи. Те пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнеца, като казваха: Велики и чудесни са Твоите дела, Господи Боже всемогъщи, праведни и истини са Твоите пътища, Царю на вековете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да го прослави, защото само Ти си свят. Понеже всички земни племена ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото бяха изявени Твоите праведни присъди. Това е един процес, едно непрестанно хваление, което ние виждаме в небето. Творението хвали Твореца. Хвалите единния Бог. Свят, свят, свят. Това е една от основните дейности, които ние ще имаме в Божието присъствие. И живите същества отдават слава на този, който стои на трона. Хвалят го за това, което той е. И се появяват 24 старейшини, които олицетворяват църквата. И те го хвалят не само заради това, което е той, но и за това, което той е извършил. Велики и чудесни са Твоите дела, о Господи. Ние не разбираме голяма част от нещата, които Бог върши в този свят, в тази вселена. Но знаем, че тя е създадена по един умен начин, понеже Той така е пожелал. И Той контролира всичко. Всички процеси в нашия живот, всички процеси в нашата страна и в този свят. И ние се радваме, че сме част от Неговият план, от Неговото предвечно намерение. И му се покланяме и го хвалим точно за това. Ека да се изправим. Спасителю, благодариме Ти за тази привилегия да ни наричаш Твои деца, синове и дъщери на един, който не само е Творец, но един, който даде сина си, даде най-ценното, който изпрати един родния си син да умре на кръста заради нас, за да ни изкупи и да имаме достъп отново обратно при Тебе. Благодарим и Ти за тази истина, която идва до нас чрез страница на Твоето Свято Слово. Благодарим и Ти за това, че можем да Ти се поклоним, можем да пристъпим към престола на благодата. Благодарим и Ти за тези откровения, които ни даваш от страниците на последната книга от Твоето Свято Слово, за да бъдем насърчени и да Ти се покланям и днес по този начин, с пълното съзнание за Твоята святост и величие, но и за Твоята любов, благост, милост. Това възпяваме в този момент. Велики и чудесни са Твоите дела, а Господи, да бъде славено името Ти. Амин. Нека с това хваление да изпеем следващите няколко песни, да останем такава поклонение.
да четем ответно части от Откровение 4 и 5 глави. Текстът ще бъде на екрана. Внезапно бях обзет от духа и ето беше поставен престол на небето и на престола стоеше един. И се кланят на онзи, който живее до вечни векове и полагат венците си пред престола, като казват: Достоен си, Господи наш и Боже наш, да приемеш слава, могъщност и сила, защото ти си създал всичко и поради твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Видях също, че един силен ангел прогласяваше с висок глас: Кой е достоен да разгъне книгата и да разпечата печатите ѝ? Един от старейшините ми каза: Не дей да плачеш, ето Лъв, който е бил от време, който е на видовете хора, победи, за да разгъне книгата и да разпечата нейните седем печата. И когато всеки четирите живи същества и 24-мата старейшини паднаха пред Агнеца, те пееха нова песен, като казваха: Достоен си да вземеш книгата и да разпечаташ печатите, защото си бил заклан и със своята кръв си изкупил за Бога човеци от всеки род и език, народ и племе, и си ни направил царство и свещеници. Част и от нашето поклонение и от размишленията върху него. Нека да продължим с една българска песен. Аз нямам злато. 362 или на екрана ще бъде. Yeah.
се намира в Евангелието на Лука, 7 глава, от 1 до 10 стихове. Евангелие на Лука, 7 глава, от 1 до 10 стихове. След като свърши всички свои речи към народа, който го слушаше, Исус влезе в Капернаум и на някой си стотник слугата, който беше бил, беше болен на умиране. И като чу за Исус, изпрати до него някои юдейски старешини да го помолят да дойде и да изцели слугата му. А те дойдоха при Исус и го моляха настоятелно, като казаха, че той заслужава да направиш това за него. Защото обича нашия народ и той ни е построил синагогата. Докато Исус вървеше с тях и беше вече недалеч от къщата, стотникът изпрати до него приятели да му кажат: Господи, не си прави това, защото не съм достоен да влезеш под покрива. Затова не сметнах себе си достоен да дойда при теб. Кажи само дума и слугата ми ще оздравея. Защото аз съм човек, поставен под власт, и имам подчинени на мене войници и казвам на един: иди, и той отива. И на друг: ела, и идва. И на слугата си: направи това, и той го прави. Като чу това, Исус му се почуди. Обърна се и каза на вървящото след него множество: казвам ви, дори в Израел не съм намерил толкова вяра. И когато изпратените се върнаха в къщата, намериха слугата оздравяла. Ами нека Бог да благослови това слово за всеки един от нас. Нека имаме предвид. Любослав, другът на нашата сестра Мария, неговото здравословно състояние, както и всички други нужди, които сме представили в молитвеното събрание, да се молим. Благослови и святи Отче, Баща Небесен, благодаря ти, че можем да влезваме в твоето присъствие с ясното съзнание, че твоята милостива, свята, изкупителна благодат ни е въвела в това съзнание. Да разбираме, че можем да влезем в новия и живия път чрез кръвта на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И можем да ти се поклоним с чудния дар, Святи Дух от нас, запечатали за денят на изкуплението, за да можем и днеска да ти се покланяме с Дух и истина, да можем с чисти сърца, Господи, съзнавайки нашето грешно естество, пълно с грях, но ти в твоето благоволение да изпратиш твоя роден син на кръста, за да може да пролее своята свята кръв, която ни умива от всеки грех, и принесе своето тяло в жертва вместо всеки един от нас. И днеска, Господи, влизайки в твоето присъствие, съзнаваме, че ние, Господи, виждаме с дух разкаян и съкрушен, и сърце склонено и съкрушено, ти няма да презреш. Благодаря ти, че влизаме с радост, Господи, в твоето присъствие. Псалмопевецът казва: къде да се скрие от твоя дух? Но ние с радост, Господи, влизаме в твоето присъствие, защото знаем, че твоят справедлив княв и твоята справедливост е удовлетворена от тази жертва, която даде Господ Исус за всеки един от нас. Благодаря ти, че можем да изпитаме сърцата си, дали разпознаваме Христовото тяло в нас и Христовото тяло в братите и сестрите. Този новороден човек, Господи, който ходи на куплата по дух, за да може да се изпълнят изискванията на закона във всеки един от нас. И с ясното съзнание, че имаме много грехове и беззакони, които вършиме волно или неволно. И, Господи, знаем, че днес идваме да се поклоним, облечени с правдата на нашия Господ и Спасител. И имаме правото, Господи, да влезем с радостта, която ти изработи за нас. Моля те за цялото събрание, днес да ни дадеш искрени и чисти сърца, когато участваме в святата хранение, в това свято общуване, което ти си приготвил за нас. Моля те, Господи, нещата, които не са добрите, да ги отмахнеш,
И това, което всеки един от нас може да изпита в сърцето си, ти да му дадеш дух на покаяние, дух на възстановяване, дух на радост от това чудно Божие дело, спасително дело. За това, че ти ни новороди чрез вечното Слово, за това, че ти, Господи, благоволи в Твоята свята, безкрайна и милостива воля, да ни покажеш Твоята любов. Моля те за Любослав, моля те за всички болни, нажалени, за всички скърбящи, тези, които преминават през долината на мрачната сянка. Моля те за тези, които преминават през изпитания, да знаят, че Твоя жезъл и Твоята тояга винаги е с тях. И че ти приготвяш присъствието на нашите неприятели, трапеза от духовни дъра, трапеза от неща, които светът не позна. Но ти благоволяваш, Господи, да ги даваш със своите избрани. Моля те да благословиш и тези, които са самотни, тези, които търсят своя другар по Твоята воля и милост. И всички тези, които, Господи, гледат с надежда към Тебе. Моля те да благословиш общението ни днеска, да благословиш Словото, което Ти ни даде, защото Твоето Слово е виделина, мъдрост, храна за нас. Да внимаваме размишлението, на споделението, Господи, и да приемем това Слово като чисто направено злато. И днес да Ти се покланяме и се радваме, и отправяме своята молитва към Тебе с думите, които Господ Исус ни научи да казваме заедно. Отче наш, който си на небесата, да се свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде воля Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости на уроките наши, както и ние прощаваме. Силата.
чух амин и аллилуйя. Спасителят ще е познат на този свят. Той наистина е познат. Въпросът е дали го приема този свят или не. Богослужението вече е свършило в църквата и на излизане едно възпитано момче, казвало на пастор. Страхотна проповед, пасторе. Баща ми каза алилуя, когато свършихте. Нека се надяваме, че словото в нашата църква не получава алилуя, само защото песента или проповедта е свършила. Скъпи сестри и братя, и приятели, всяко наше събрание, всяко разискване в библейските групи, всяко общо богослужение има за цел да създадем едно правилно отношение към Божията съвършена святост и нашата греховност. Когато правим това, ние правим кръста по-голям, по-значим, по-важен в нашия живот. Задавали сте се някога въпроса, правилно ли е да се гордеем със своите постижения? Правилно ли е да изграждаме от децата едно себе уважение? Сигурен съм, че повечето млади семейства са обсъждали тази тема в своите срещи помежду си, в лични разговори или заедно за възпитанието на децата. Теми, които са толкова актуални, обменяйки ценен личен опит. Но тази тема се оказва по-обхватна и решаваща поради сблъсъка на два възгледа за живота. Единият възглед казва, че ние сме по наследство добри хора, че можем да постигнем всичко, което си наумим, че трябва да имаме самочувствие и да сме горди със своите постижения, със своите успехи. Този възглед издига личността и хуманизма над всичко друго. Другият светоглед казва, че ние по наследство сме зли и ако бъдем оставени да си правим каквото щем, сами да си блъскаме главата, ще разрушим сами себе си и дори другите около нас. Този светоглед също ни дава надежда, но не надежда, която идва отвътре, а надежда, която идва отвън, която идва от нашия Създател. Този възглед учи, че ние не можем да претендираме за слава поради своите постижения. По-скоро трябва да подаваме тази слава на Исус, който ни е спасил от самоунищожение и ни е дал своя свят дух да пожелаваме Неговата воля, да работим според Неговата воля и само за Негова слава. Единият светоглед поставя човека в центъра, другият поставя Бог в центъра. Единият казва, аз мога да направя това самичък. Другият казва, Боже, аз се нуждая от Твоята помощ. И в този текст от Евангелието на Лука, ние се сблъскваме с тези два светогледа. И ще видим как можем да се приближим към Исус. Единият възглед учи, че ние можем да се доближим към Исус, понеже сме достойни. А другият учи, че пак можем да се доближим към Него, макар да сме недостойни. Според контекста от предишната 6-та глава, се каза, че Исус току-що е приключил своите речи към народа. Това е версията на евангелист Лука за блаженствата и още получение за любовта към враговете, любовта към приятелите, към ближния и за правилната основа на вярата. И след тези дълги беседи Исус оставя множеството и народа и влиза в Капернум. Там при него отиват някакви юдейски старейшини, за да го помолят, да помогне на слугата на един стопник. Забележете, че става дума за римски офицер, който всъщност е езичник. И се оказва, че стопникът има много добро отношение към юдеите, към техният Бог и дори е простил се на Бога. Интересно е за нас този факт, че
Повечето стопници, които се описват в Евангелията, са представени в добра светлина. Както този стопник в 7 глава на Лука, така и стопникът Корнилий от Деяния 10 глава. Също и стопникът при кръста на Христос каза, виждайки земетресението, виждайки всичко на което се случи, тази несправедливост и в своята облаха казва, наистина този беше син на Бога. Внимателното отношение на господарите към слугите по това време е било много рядко явление. И вероятно точно за това Лука го отбелязва. Когато слугата на този стопник заболява, той моли юдейските старечни да отидат и да ходатайстват от негово име, да помолят Исус да го изцери. И доколкото ми е известно, това е единственият римски офицер, който е потърсил Исус, за да благослови един слуга. Интересно е също това, че юдейските старечни се оказват участници в една много странна ситуация. И ми казали, те са хванати в капан. Знаеме, че те не вярват на Исус. Те го приемат като учител, като някакъв странен човек, но те не вярват наистина в Исус. Но от друга, заради приятелските връзки с стопника, заради това, че той е построил синагогата, те са притиснати и отиват да молят Исус в един момент на нужда. На Исус те казва, че стопникът заслужава да му се помогне, но самият стопник казва себе си, че не е достоен. Кой е прав в случая? Кое мнение и кой възглед е меродавен? Заслужава ли човекът? Достоен ли е или е недостоен? Какво означава да си недостоен? Означава да не се чувстваш достатъчно важен пред други. Означава да изпитваш чувство на вина пред висши стоящи. Означава да изпитваш дълбоко смирение пред Господ Исус. Означава, че Святия Дух работи в твоето сърце. Означава, че разбираш изкупителната мисия на Спасителя. Означава, че си сразен от Божията незаслужена милост, показана към теб и предава себе си в Неговите благославящи ръце. Разбирате ли разликата? Юдеите казват, че той заслужава да му се помогне, а самият човек, стопникът, признава, че е недостоен, че не заслужава, но пък търси помощ. Според хуманистичните човешки, общочовешки представи, може да бъдеш адмириран, може да бъдеш аплодиран, дори да станеш известен филантроп и ктитор, а пък според Божият стандарт да се чувстваш недостатъчен, да мразиш греха в себе си и да разчиташ само на Божията благодат. Как мислите? Каква беше причината стопникът да се чувства недостоен? Дали имаше ниско мнение за себе си? Много хора имат ниско мнение за себе си, ниско самочувствие. Дали той имаше ниско самочувствие и затова се чувстваше недостоен пред Исус? Едва ли? Той самият казва, че има, че е авторитетен човек, има власт над много хора. Не. Той се чувстваше недостоен, защото имаше високо мнение за Христос. Христос за него беше и Господ, и Бог. Скъпи приятели, братко и сестро, какво е разбирането ти за Исус? Дали е достатъчно високо, че да изповядаш вяра в събранието или в света? Дали е достатъчно високо, че да се включиш в делото на благовестието и в делото на служението? Твоето самочувствие ще се оправи само когато видиш Христос издигнат в своето величие и слава. И не можем да продължим нататък, без да отбележим нещо важно. Изцерение от разстояние. Ние забелязахме голямото смирение и вярата на този човек. Исус е пред него. Офицера смята, че не е достоен да прекрача прага на къщата му, нито сам да отиде при него. Това се казва в 6 и 7 стихове. Според еврейската традиция, ако евреин влезе в къщата на езичник, той става церемониално нечист. Местата на обитаване на езичниците се считат за нечисти.
Изтопникът показва уважение към тази известна юдейска чувствителност, тъй като това е трудна за тях тема. Той знае, че не само Исус би влязъл в неговия дом, но биха влезнали и тези приятели, юдеи, някои други, негови ученици, които също няма да им е приятно да влезат в такава къща. Но дали само за това той моли Исус да не влезе в дома? Бихме казали съвсем не. Той показва жива вяра в силата на Исус да спасява независимо от разстоянието. Вярата му толкова сигурна, толкова силна, че е сигурен, че Исус може да изцелява без да присъства лично при болния човек и че е достатъчно само една негова дума, за да прогони болестта. Изцеление от разстояние. Това може би е опитност на мнозина от вас и на нас, които се молим често за болни хора. Има един случай, описан в Вавилонския Талмуд. Когато синът на равина Гамалил заболява тежко, той изпраща двама ученици на равина Ханина бен Доса да се молят за него. Равинът се моли и казва на патениците на Гамалил: отделете си, защото треската го остава. И когато хората се връщат, казва се, че разбира, че момчето е здраво точно в часа на молитвата на равина. За властта на Божието Слово да изцелява, четем в Псалом 107, стих 20. Там се говори за изпращаното Божие Слово. Изпраща Словото си и ги изцелява. Изпраща Словото си и ги изцелява. Това е много любим стих за нас. Кога Бог изпраща Словото си, което изцелява? Ако внимателно проследим идеята на целия 107 псалом, може да го направите това за домашно вкъщи, ще забележите, че се повтаря един израз многократно. Поне 4 пъти в този псалом. И то е: тогава извикаха към Господа в бедствието си и той ги избави от утеснението им, изпраща Словото и ги изцелява. Трябва да извикаш на Господа в нуждата си, да извикаш със съкрушено сърце за помощ, да признаеш не само недостоинството си, но да се позовеш на авторитета на Господа, да се осланеш на авторитета на Божието Слово, на насърчението на Словото в този момент, и тогава Той изпраща Своето изцелително Слово. Молитвата ни трябва да бъде позована или придружена от Божието Слово, да бъде изпратено по Неговата свята воля. Несъмнено Исус има власт да изцелява, но Той е и дал на всеки един от нас отговорност. Стопникът обяснява, че той добре знае какво означава власт и отговорност, тъй като има значителен опит в командването на армията. Той самият е подвластен на римското правителство и като такъв носи отговорността за изпълнението на заповедите на правителството. И той се подчинява на властите над него. От друга страна, той има подчинение на себе си войници, които незабавно изпълняват заповедите му. Той знае, че Исус има такава власт над болестите, каквото римското правителство упражнява по отношение на своите подчинени. Римската армия била известна със своята дисциплина и стриктна организация. И като офицер издава заповеди на подчинените си войници, този човек признава в Исус един, който има много по-голяма власт. Днес ми се струва, че не се уповаваме достатъчно на властта на Исус за всеки аспект в нашия сложен живот. Пробваме да се справим с живота си сами и когато стане отчаяващо невъзможно, викаме към Господа за помощ. Уповаваме на старите си опитности с Господа, а днес в своята християнска рутина действаме самонадеяно. Изповядваме вяра в Исус, а на практика живеем без да уповаваме на Неговата власт и на Неговото изцеляващо Слово. И знаем, че не трябва да бъде така. Исус е толкова учуден
от вярата на този стотник и всичко казва, че дори в Израел няма човек, който да признава смело абсолютната власт на Исус като него. И тази голяма вяра не остава невъзнаградена. Когато пратениците се връщат в къщата на стотника, откриват, че слугата вече е напълно здрав. Алилуя! В Евангелията са описани само два или три случая, в които се казва, че Исус е бил учуден. Единият е този в Лука 7 глава, когато Исус се чуди на неверието на хората в неговото родно място. В Марк 6 глава, 6 стих се казва, не можеше да извърши там никакво велико дело. И се чудеше за тяхното неверие. В Лука 7 глава той се чуди за вярата на този стотник. В Марка 6 глава се чуди за неверието на този народ, при който той е дошъл. Но със своето учудване към вярата на езичника, Исус същевременно изразява укор към израелтяните, укор за неверието им. Исус, който като Бог не може да бъде изненадан, тъй като предознава нещата, с учудването си той дава публична декларация за вярата на този човек и да бъде една поука за останалите. И сега идваме в центъра на това слово, това послание, което Исус отправя чрез евангелист Лука към всеки един от нас. Недостоен, но живее достоен живот. Това е един парадокс, който ние си сблъскваме. Този, който се чувства недостоен пред Бога, само той може да живее наистина достоен и пълноценен живот. Само смирението, Божието достоинство може да живее достойно на тази земя. Нека да го повторим. Само смирението, Божието достоинство може да живее достойно на тази земя. Какво означава да живее достойно? Да изпълни предназначението, което Бог има предвид, когато ни е създал по своя образ и подобие. Да живеем достойно означава да вършим Неговата воля, която винаги е съседателна. Означава да бъдем пример във всяко едно отношение на останалите хора в света, които не познават Бога. В Ефесяни 2 глава 10 стих апостол Павел казва, защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отначало напред е наредил неходи. Той е предвидил да живеем достоен живот, добри дела, да бъдем с Негови свидетели. И ние трябва да бъдем способни за това. Не за да се превъзнасяме, когато живеем достоен живот. Напротив, Бог ни учи на смирение много често, по най-различни начини. Дали чрез трудни за нас уроци, дали чрез болест, дали чрез ситуации. Но всички тези неща са полезни. И понеже вече в началото споменахме за Корнили, този друг благочести стопник от Деяния 10 глава, не е случайно, че евангелист доктор Лука говори в двете си свои книги за по един стопник. Както в своето Евангелие, така и в Деяния на апостолите. В Лука случката е като предзнаменование на това пълно обхващане на езичниците с благовестието за спасение, разкрито после в Деяния на апостолите от Петър, после от апостол Павел. Корнили се чувства също така много недостойно. И когато идват хората, които водят Петър в неговия дом, той пада пред Петър и той го вдига. И му обяснява, че той е човек като него. Но пръв поглед изглежда като парадокс. Този човек беше недостоен, чувстваше се недостоен, но Петър казва за него, че той е угоден на Бога. Той го казва, Петър го казва персонално, не само за него, но и за всеки човек от всеки народ на земята. Казва го и за всеки един от нас, които сме тук. Той казва, он си, който се бои от него и върши правото му, е угоден. Недостоен, но угоден на Бога. Колко променящо е за човешката душа срещата с Божието свято присъствие. Каква бездна се открива пред нас, когато се изправим пред Него, осъзнавайки своята нищета.
Какво решително въздействие оказва то в посоката на развитие на нашия живот? Вие си спомняте, Петър, виждайки властта на Исус да промени естествените природни закони на случая с един легомерен, един неестествен улов на риба, от която лодката щеше да ги побираш и щеше да потъне, възкликва: иди си от мене, Господи, защото съм грешен човек. Това е една естествена реакция на всеки човек, който се докосва до Божието могъщество. Разбирате ли сега защо е такова чувството на стотника? Когато си изправен пред реалността на Божията святост, Божията творческа сила, Божията изкупителна любов, ти неизменно ще паднеш в дълбок потъл. В нашия отцветен прочит ние четахме един отказ от величествената небесна сцена. Там се казва, че 24-те старейшини и 4-те живи същества падат пред Агнеца и пеят една нова песен. Като казваха: достоен си, защото си бил заклан и със своята кръв си изкупил за Бога човеци от всеки род и език, народ и племе. Казва се, че те паднаха пред Агнеца и изпяха една песен, и то нова. И си мислих, как ли се пее тази нова песен за неговото достоинство, паднал ничком в поклон? До вчера не бях се замислял за този факт, който си казах в книгата Откровение, тази небесна сцена. Обикновено певческата стойка е да си прав, добре изпънат, тефратната стегната, правилно дишане, това, което се изисква. И затова вярвам, че осъзнавате защо е по-добре да сме прави, когато хвалим Бога, поне в началото. Просто това е естествената реакция. Да поемем дълбоко въздух и да изведем пълния глас напред. Но това, което виждаме в Откровение 5 глава, е много странно. Всички тези живи същества и старейшини са паднали ничком и пеят песен, и то ново. Как го правят? Дали това ще бъде нашата певческа позиция, когато бъдем един ден в неговото присъствие? Дали чувството на недостоинство пред Агнеца и чувството за нашето собствено достоинство ще наделее и това ще бъде първата ни певческа реакция, пеяки в поклон? Господ е изпълнил всички хоризонти на парението и поклонението. Поклонението всъщност е отклик на това, че Той е достоен. И че това поклонение му принадлежи, защото само Той е достоен за хвала. И така, ние видяхме как един човек с много власт се погрижи за здравето на един свой слуга. Но той не го направи, като използва влиянието си върху лекарите в болницата в Капернаум. Той го направи, като помоли най-смирено, с чувство на достойност, лекарят на лекарите, Господ Исус, да го изцели. Неговото мнение за Исус бе толкова високо, че стана и за нас пример на дълбока вяра и дълбоко упование. Недостойният пред Господа стана пример за човек с един пълноценен и достоен живот. На това сме и призовани всички днес. Какъв е нашият живот сега? Кой стои в центъра на сърцето ни и на живота ни? Аз, нашето аз или Исус? Един автор казва: ако Бог е всичко, което имаш, ти имаш всичко, от което се нуждаеш. И нека завършим с молитвата на стотника. Господи, кажи само една дума. Ти знаеш всичко, от което имам нужда. Господи, кажи само една дума. Изпрати Словото си, което изцелява и спасява. Амин.
Скъпи приятели, братя и сестри, стигнахме до съобщенията. Тази вечер от 18 часа всички сте поканени за тази необичайна и извънредна служба. Всъщност това е едно представяне на книгата Али безсмъртния. 18 часа. Заповядайте да се запознаете с автора на книгата, с обекта на книгата, този наш брат, който по един невероятен начин е бил променен в резултат на Божията спасителна благодат и служението в двора и както и заедно с пастор Игодор Ковачев. От 18 часа тази вечер представяне на книгата Али безсмъртния ще има възможност за задаване на въпроси или дискусия по темата. Това е актуално и за нас, които служим в един друг затвор с брат Чардан. Така че това е. През следващата седмица, по служението и през целият последен месец на годината, ще намерите в новата програма, която има там и вероятно ще бъде раздадена на излизане. Направете се програмата за месец декември. Тя е в червен цвят. Друго нещо важно, което трябва да кажем е следващата неделя, първата неделя в месец, традиционно честваме денят на Библията. Вечерта от 18 часа е рождественият концерт в зала България от егидата на фондация Ridgeways България и Обединени евангелски църкви с диригент Пол Ridgeway, концерт, който са представени повечето църкви в София с хор и голям оркестър. Искам да внимавате много, защото тази година за първ път влизането в зала България ще бъде само с билет. Да, те са безплатни, но ще бъдат само с билети. Раздадени са определено число билети за църквите, както и днес, след малко, там на вратата има един брат Иван, който ще дава билети само на тези, които са сигурни, че ще дойдат и ще поканат приятели, които ще бъдат сигурни, че ще дойдат. Билетите в зала България са ви за страховка, в случай дай се може на инцидент, както казвам. Но и също така, ако билетите, които имаме в момента, не достигнат, ще има известно число билети, които ще се дават на часа преди влизането в зала България. Това е чудесен повод да поканите ваши приятели, които могат да бъдат докоснати от музиката и от словото на тези невероятно красиви рождествени песни. Добро начало за месец декември. Един истински адвент, очакване, празнуването на първото идване на нашия Спасител. Така че помислете си и вземете толкова билети, колкото смятате, че ще може да пласирате или да дадете на хора, които наистина ще дойдат. Библейските групи, женското молитвено събрание, женското събрание се радва от 16.30, 4.30, а молитвеното събрание от 18 часа. Нека да имаме предвид в средата на седмицата. Библиотеката и книжарницата са отворени за всеки един от вас. Особено в книжарницата има много нови календари. По няколко вида от различни изрични издателства може да направите прекрасен подарък. Утре, 28 ноември от 19 часа, ще има заседание на цялото ръководство на двете управителни тела на църквата. Заседание от 19 часа утре понеделник. Вестник Зорница, разбира се, за ноември може да намерите в края. Можете. Сега има един друг много така интересен повод. Има
знаете, имаше един двумесечен футболен турнир, в който нашата църква беше представена по един достоен начин. И вчера се изигра последният матч. Това беше една инициатива под егидата на Агапе България. Атлети в действие. Целта беше не просто така да си ритат на момчетата в църквата, но да поканят свои невярващи приятели, които да се включат в отбора и така да бъдат едно живо свидетелство за тях. И имало споделяне, имало благовестие преди и след тези мачове. Така че, какво се случи вчера, ще поканя нашия брат Мартин, който беше капитан на отбора, който малко се контузил вчера, но ще дойде отпред и ще обясни за какво става дума.
Скъпи приятели, брати и сестри, ние прочетахме още в началото в ответния прочит текстове от книгата Откровение, 4 глава и 5 глава. Особено в текстовете в глава 5 са много подходящи за нашето участие в Господната трапеза, когато изпитваме себе си, когато изпитваме това дълбоко поклонение, което дължим Агнеца. В петата глава, в центъра е Лъвът и Агнето. И двете представляват Христос. Христос е Агнето на престола. Той е едновременно суверенен владетел и спасител. И Йоан, който вижда това видение, ни призовава да не изпускаме от поглед Агнецът, но също и Лъвът. И чрез разгълнението на свитъка, който е в тази пета глава, той задава въпроса: кой има правата на тази земя? Кой държи контрола? Кой може да управлява? Кой може да установи справедливост и правда? Казваме си, че никой от Адамовото потомство нямаше правото да отвори книгата и да поеме управлението на тази земя. Мнозина са се опитвали да го правят, но безуспешно. Адам изгуби своята власт чрез греха. Моисей даде закона, но също така и той го нарушаваше. Давид и неговото потомство също се провалиха. Никой по линията на Адам не се квалифицираше като достоен. И днес няма такъв човек. Този, който управлява, трябва да бъде изкупител, суверенен управител, който трябва да бъде в същото време и спасител на човечество. Все неща, които само Исус Христос е направил и единствено Той е достоен. Първо ни се казва, че Лъвът победи и може да разгърне книгата. После се говори за Агне. Тук думата в оригинала умалителна означава буквално агънце. И с това ние използваме агнец. Това ни говори за нежност, за кротост, готовност за жертва. Ние знаем, че Христос беше отведен като агне на клане и Той ни отвори устата си. Това беше Божият агнец, който понесе греховете на този свят. Казва ни се в текстовете от петата глава, че този агнец не беше на кръста, не беше в гроба. Казва се, че стоеше. Стоеше. Това говори за Неговото възкресение. И Той отново ще дойде на тази земя. Господ Исус е Лъв и Агне е едновременно. Онази част, която ние свързваме с Лъва, се отнася до второто му идване, а другата част е свързана с Агнето и е символ за Неговото първо идване. Лъвът е символ на могъщество, Агнето е символ на благост. Като Лъв Той е суверенен владетел. Като Агне Той е спасител. Като Лъв Той е съдия. Като Агне Той е несправедливо съден и отмен. Лъвът олицетворява Божието управление. Агнето олицетворява Божията благодат. И на тази трапеза Исус е представен като Агнец, който носи греха на света. Тези от вас могат да участват тази сутрин в Господната трапеза, в това причастие, ако виждат, ако разпознават Агнеца, заклана за нас и за всеки един проблем. Но също така на тази трапеза се говори и за Лъвът от Юда, тъй като се загадва за неговото второ идване. Това правете всеки път, когато яде за моя възпоминание. Докато дойде Той. Докато дойде вече не като Агнец, но като Лъв. И те пееха тази песен, като казаха достоен си. Ако ние имахме това отношение към Агнеца, заклан за нас днес, няма да се плашим от Лъва, който ще се яви отново.
и ще се върне като цяло. Казва ни се, че накрая всяко творение, всяко Божие творение се присъединява към това всеобщо хваление на небето, като е достоен е Агнеца, който е бил заклан, да приеме сила и богатство, премъдрост и могъщество, почет, слава и благословение. Скъпи братко и сестро, участвай, посягай към хляба и към виното само, ако имаш това вътрешно отношение към неговата суверенна власт. Участвай само ако имаш увереността, че греховете ти са простени. Участвай, ако си част от църквата, чрез своята изповед на вяра и действително членство. Нека изпитваме сърцата си. Нека се изправим за Бога. Господи, благодарим ти за това отношение, което имаме днес от Твоето Слово. Чувството на абсолютна слабост, недостойност, греховност, изправени пред Твоята възвишеност, пред Твоята святост, пред Твоята чистота, пред Твоята любов, пред Твоята изкупителна мощност. Господи, наистина сме недостойни, но те молим да отнемеш всичко, което ни отделя от Тебе, да отвориш сърцата ни за безграничната Твоя благодат, за това отново да преживееме тази голяма милост, да се наричаме Твои синове и дъщери, да ни приемеш въпреки нашето недостойство, заради своето достоинство. И Ти си ни дал дрехата на праведността, с която ни покриваш. Покриваш ни, защото ние не можем сами себе си да очистим. Молим Те, признаваме всичко, което не сме били и не сме по същество. Но това, което Ти правиш в нас, е велико. И затова Те прославяме. И затова имаме едно дразновение, с което идваме. Господи, благодарим Ти за това, че Те виждаме като агнец за план за нашите грехове и че тази кръв ни очиства от всеки грех. Благодарим Ти за символите, чрез които Ти ни напомниш и Ти и ни можем наистина да разпознаем Тебе. Агнецът, милъвът, тюга. Господи, благослови хлябът и чашата за всеки един от нас. И Те молим да ни осветиш, да вършим Твоята воля, да имаме много по-голямо желание да бъдем Твои свидетели и да бъдем облечени с Твоята власт, която Ти ни даваш, да бъдем посланици, да бъдем свидетели. Благодарим Ти, покланяме Ти се и Ти хвала. Вечерта, когато нашия Господ беше предаден, той взе хляб, разчупи го и каза: вземете и ящите, това е моето тяло. Боже Агънче, ние Ти благодарим за това, че остави себе си да бъдеш разкъсан заради нас. Разкъсан не от лъва, но от тези вълци, които искаха да Ти отнемат живота. Благодарим Ти, че Ти го взе отново и чрез Твоята праведност ние сега стоим. Не защото сме достойни, Господи, но защото Ти си достойни. Молим Те тогава, когато посягаме към хляба, да помним Твоята жертва. Тя да стане съкровена наша жертва за Тебе. Така че живеем ли, умираме ли, да бъдем Твои. Thank you.
каква Христос взе чашата и каза, това е кръвта на новия завет, която за вас беше пролята. И издигаме тази чаша сега, Господи, за да те помолим Ти да ни благословиш, така както сме застанали пред Тебе. И да ни очистиш от всеки грях и всяко престъпление, което се намери в нас. Чрез Твоята скъпоценна кръв, която Ти проля, драгоценна за нас, за да може нашите грехове и престъпления да бъдат покрити. И когато, Боже, погледнеш към нас, Ти да виждаш светостта на Твоя Син, не да виждаш нашата греховност. Да, Господи, ние сме недостойни, но идваме с Твоето достоинство. Идваме със съзнанието за Твоето величие, Твоята святост и Твоето могъщество. Те молим Ти да благословиш и да осветиш тази чаша. Ти да благословиш и да осветиш и всеки, който пие от нея. И Господи, да си спомним за всичко това, с което сме те наскърпили, за всичко това, с което сме се грешили пред Тебе. Ти да го премахнеш и Ти да ни даде сили да не Ти се грешава повече. О, Господи, да живеем един живот, който е угоден на Тебе и за слава на Тебе. Седи Твоя приемете, моля.
Има ли някой пропуснат? Ако не, ще завършим с има изкупител. Сега и през вековете. Амин.